Здравейте, Неян, това е Неян и познайте какво. Сагата продължава. Както виждате, ето там, буквално в момента е 11:10, нещо такова, нали? В смисъл, станало съм рано, като цяло. И сигурно се питате, защо съм станал рано? Ами, много е просто. За да хвана онези, с които играем на котка и мишка от вече от една седмица или нещо такова, да ги хвана, нали, да ми се звъннат и аз да мога да им вдигна. Защото последните няколко дни просто така ми звънят, спам-колват ме, нали, еди какво си докато спя, нали, и аз после съм, нали, като, окей, дай ще им върна обаждане, не, няма ги. И цялото това нещо, нали, може да е много смешно, но в крайна сметка нямам безкрайно търпение, нито безкрайно време като цяло. Така че да, стискайте палци, както и да се прави това. Сега като ми звъннат или аз като им звънна или не знам и аз, просто да ме наемат, защото вече ми омръзва. И наистина, да, бих предпочел да правя нещо друго с времето си, отколкото това. Както и да е. Желая ви приятен ден!